Здравейте! Днешната тема е Питагорова теорема. Една от известните теореми в геометрията. Тя се отнася за правоъгълен триъгълник, а правоъгълен триъгълник е този, на който един от ъглите е прав. Страните на правоъгълния триъгълник се наричат катети и хипотенуза. Най-дългата страна е хипотенузата, а двете страни, които образуват правият ъгъл, се наричат катети. Какво гласи самата теорема? Че сборът от квадратите на двата катета е равен на квадрата на хипотенузата. Питагоровата теорема има множество приложения в различни области, включително в инженерството, архитектурата, навигацията и други. Grab your jacket